Здравейте, хора! Сега тъкмо слезох от автобуса. Сега валя. Много е приятно. Честно, не е чак толкова студено даже, което ме изненадва. Но се сетих, че трябва да погледна за слушалките на Але, които тя мисля, че е изгубила тук, докато играхме в снега. No fucking way. Хора. No fucking way. Бяхме направили много хубав снежен човек. Снежина се казваше. Мисля, че това е Нека да видим. Но се надявам с човеките, нали, да работи, защото са седели на студа много време. Ето я Снежи. Това беше косата и много ми липсва. Това бяха ръцете и. Това реално е after school, нали, night routine. Ще покажа горе-долу какво правя. Нали, по принцип през деня след като се прибера от училище. И да после хора, когато се прибера. За утре програмата ми е, не знам да се вижда, география, биология, френски, български и физическо. Не караме физическото накрая. География сега в крайна строка не правим нищо, но по биология имам да препиша план, защото миналата седмица, четвъртък, петък бях болна и нали искам да го науча, защото все пак сме почнали нов раздел. По френски нямаме нищо. Нямам много домашно за утре, даже почти никакво. Не се изглежда много хубаво просто. Тявам се отново да натрупа, но наистина не знам, защото тук дори да натрупа разтапя се след точно 12 часа и се едно няма смисъл, че е валяло, така че дори да вали голяма работа. Значи сега трябва за другия влог, който снимам, който е реално момичетата ми избират какво да нося за седмица. И днес е сряда, трябва да изберем кой ще ми носи за четвъртък. Нали, аз го избирам там с Lucky Wheel. И трябва да снимам това, да се снимам нали, днескашния аутфит. Окей, хора, сега записах нещата, които ми трябва за другото видео. Това върви иначе много добре. Това е аутфита, който една от тях ми избрала, още няма да казвам коя. Сега ще отида да ям. Това е абсолютният ми пик след обедна закуска. Сега е 3:50. Не мога да показвам времето. Добре, честно добре.
3,50. Така някаква следобедна закуска си ям тук и ще гледам нещо в YouTube или или нещо в YouTube или някакъв сериал. Ще видя кое ще ми излезе. Ще дебавър на това. Здраве, хора! Долу имаме яйца, които са с сирене и майонеза, разбъркани, нали? Иначе варено. Това е бекон и отгоре барбекю сос и шарена сол. И това напитката е просто такова студен чай. Тук са някакви шоколадови стиксове. Сега отивам да разхождам Нико, но тъй като тези дрехи ще са изцапани, ако го разходя с тях. Ето лека трансформация. Окей, ето го абсолютно леят фитон. Ето го индивида за разходка. Куче, здрасти, куче. Мисля, че е готов. Нико, разходка. Разходка. Сега ще излезем. И се разходим около 1 час. Разхождаме. Дайте половина разходка. Ще разходим около 1 час. Crazy fit, I know. Сега разхващам Нико и слушам смътно в подкаста. Препоръчвам. Студено е, вали малко сняг и да. Така му се прибрахме с Нико. Беше супер студен на края навън, но сега таче го мием. Защото трябваше под душа да влезе Нико. Беше доста мръсен и мокър. Бях оттатък и пих чай просто с горе с нашите. Но реших да си взема душ. И сега ще се махна грима просто, което е буквално спиралата. Тук в това протип дръжте си такива тампончета и клечки за уши в кутия на бюрото. Това е просто малко шишенце, което е пълно с мицеларна вода и когато свърши просто го пълня наново от голямата бутилка. Не знам дали при други хора е така, но преди като си извивах миглите на лявата, много ми бяха опадали. И спрях да ги извивам за някакво месец и половина, 2. И сега просто когато ги само с спиралката им слагам, изглеждат окей, нали, извива от само себе си. Но сега на лявото ми око все още са малко по-малко от това на дясното. И се чужа, нали, по принцип ли са били така, просто сега на дясното ли имам още, защото дали има да tips and tricks да са ви еднакъв брой миглите. Окей, already. След душа. Окей, хора, душът беше взет и честно, замислих си, че косата ми за ден 4,5, почти 5 изглежда доста добре. Даже и кадриците не изглеждат, нали? И даже покърчително, но не чак покърчително. Ще си направя тази маска за лице. Реално пише да се прави веднъж в седмица, да не се прекалява. Ето това апликаторче. Ще сложа това. Най-вече може би, не знам дали на позите ще слага, може навсякъде. Но да, ще го сложа. Ще ми видите сега Blackface. И също ето новата пижама фита. Йо. Боли салти. Йо. Маската е напълно locked in. RCTA Queen. Да, сега трябва да уча да измия това. Това го прибирам и да сложа малко вазелин, защото устните ми са кръстимасти дъсти. Да, добре. Ще избрахме аутфита. Малък спойлер. Сега трябва да препиша плана по биология и да получа малко. Но да, още съм с маската. Почти е суха, но аз не я харесвам да оставям за малко повече време, защото наистина
просто е приятна и някакво реално извлича някакво като мазното. Но това беше пъпка, сега е просто бяло. So you see it works, girl. Аутфитът беше избран. Ето малък sneak peek. Сега преписах плана по биология и сега отивам да ям. Фитвам. Ще ям и да вече сега е 9:19. После ще видим какво ще правя. Тук що ядох селева манджа и riddle me this. Защо беше вкусно? Буквално, по принцип съм намерена зелева манджа хейтър, но сега ядох, бях принудена. Другата опция беше боб. И всъщност беше доста вкусно. Сега е 9:30 и ще си пиша малко в джорнала, в дневника. Ще се оправя леглото, ще се измия зъбите и като цяло съм готова за лягане. Опитвам се да си лягам най-късно в 11, някакво 10:30, нали? Ideally в 10. Но това е доста странно за постигане. Впрочем, vision board ще пиша малко за деня ми тук. По принцип пиша по някакво една страница, две, нали? Един лист горе-долу. Иначе, доста. Тази книга разлетала. Иначе съм изписала над половината, мисля, че малко над половината. Мисля, наистина unwindваш така, вместо да си го мислиш, нали, някога си в леглото, вместо да си го мислиш в леглото и, нали, да се стресираш, нали, можеш да си го напишеш, пък и после можеш да ги четеш така нещата и става яко, като за спомен. Стана вече 10:50, което няма идея да минава толкова бързо дните, но винаги възеленосните. Ще иначе не го изсъхват. Косата ще оставя така, защото просто не ми се занимава да я образувам или нещо. Иначе или спъна плитка, или не ме интересува и просто с пусната коса или с вързана така. Но утре невероятно ще сплетам. Така че се не ме интересува как ще изглежда страната, което е за екземата ми, нали, до ухото. Ще се правя някакви изследвания след седмица, другата сряда, т.е. да разберем понека дали гъбички, някаква бактерия, нали, какво е. Затова си смених калъвката реално, за да ми е по-чиста. Приготвила съм си аутфита и всичко. Сега, нали, още не ми се списал да откъртя, така че или ще се гледам на телефона, или ще чета книга. Това са двете неща, които, нали, по принцип правя преди да заспя. Най-вероятно ще се гледам малко на телефона, нека да кажем 20-30 минути и после ще заспям. Надявам се влога да ви е харесал, хора, така че like and subscribe. Това са горе-долу какво ми изглеждат, нали, вечерите след училище, рутината, нали, опитвам се да съм малко по-продуктивна. Надявам се да ви е харесало. Лека нощ!